Има ли хора? Овчи хора да станат на ти. Айде. Аз на какво кил съм, бата? Ти хубаво ми събрал, аз съм чакал. Джуди съм пуснал. Еди умре. Един доле. Видях. Той стои без такъв дефенс по средата на клапа, как да не умре. Да, верно. Имам след 3, брат. Сега ще ги съберем. Майка му да е. На брадвата е тук. Аре, брадвата е долу. Давайте, правим ги тя. Ето. Ето е на малко хилъра. Хилъра, брат. Джуди тука. Ето е на малко. Айде, правим ги. Браво. Хилър е долу. Браво. Нека умрел. Назад, тук е вода бърнага с мен, да не почне да лута отзад. Има и двама малкмеци. Върнете се по-добре да не вземат да лутват. Айде, лутва. Опа, 8 тройка, някакъв поушън.